Едно старт, здравейте в блок 7, аз съм Експлод, тук при мен е Soldier 222 Changer 222 и минаваме Adventure Map, Custom Map, Flint, The Legend of Flint and Steel. Аз съм със скин на Какаши. Яма опниле. Да, проблема е, че аз не съм админ и няма да читваме. Кой пише тук, item save box, добре. Тръгваме към първата врата, идвай бе. Чакай малко. Сонко. Аре, идвай. Soldier. В честа има един Не диамант. не ги взимай, остай ги. Той Добре, пише добре. save box, item save box. Идвай към първата стая. Ха. Айс хопинг, който е боулинг. О, искам и аз. Чакай. Аз хвърлям напред. Ха. Аз фърлих. И ми хвърляй. Shit, man. Ринги. О, my god. Чай малко, беги от тук. Аре, бегам. Втори епизод ще го снима Soldier. Changer. Абе, ко става, бе? Абе, не мога оцеля там, бе. О, ма гъс. Пази са. Пази са, че нервите ми ще изкочат. Глей. О, ма гъс. Само това там не е натиснато. Аре, Натисна ли са е? не. О, ма гъс. Всички топки ли си взел? Да, имам 12. Начи ги. И тук още едно има. Я да видим. Трябва да се отвори тази врата. Всичките ли? Сигурен ли си, че са всичките? Не са всичките. Само едно не е оцелено. Аз нямам топки вече. Топки ли нямаш? Да. Значи си жена. Не, бе. Стига си ма стряскал. Ема GZ, Pro, Jet. Не, ще постъпа като няма. Отивам да си взема снежните топки. То той... Натисна го, бе. Ема, уно и там. Уно фри. Чао, че си взема топки. Чакай, зацепях. Не чупи. Искам да си взема топките. Не чупи. Май му зацепях, как ще стане, чакай. Няма стане. Не ще стане, имам още 4 топки. 3. Индихон. Ти чупи там. Аре, чупи. Ние няма да натискаме, просто ще си вземем топките. Да, няма нищо от това, като си ги взем. Дай аз! Не! Аз! Да, ти ги взе всичките. Не затваряй, той не го затваряй. Не! Трябва да излезам от леда. Не, виж, не е той, значи не сме натиснали всичко. Гоу! О, ма гъд. Вкарах. Не, тъс, чакай, о, shit, man. Още едно не е натиснато само, а ти кая. Той, там. Аха! И я, какво има в честа? Той ги слагаме в дръпни ръчка. Остай сега. Има джъмп тук. Чакай, да си оставя MLG нещата. Добре, това беше бано. Аз съм първи. Аз. Пази са. Печката
Въобще има някакво лище. Ами добре, скачай. Ти си MLG! MLG си. Ей, човек. Паднах. Чакам те тука. Чакай, шет, в сървър си ми лаги да му иба мамата. И коментирам с Windows Movie Maker. Да, защото си MLG. Еми да, клиповете стават с хубаво качество. Шет! Кака ще умря за пореден път. Ето, скин на какаши съм, кон. Аре, гледай. Какаши, бе. След това изпитание ще спра. Две стаички ми стигат на мен. Нали? Ще спреш клипа ли, бе? Ами... Ай, търси тавиш. Не. Сега ще телепортна. Аре, телепортваем. Добре. И я, какво има тука? Диамантите са за мен. Оста. Карай както и да е. Шет. Аз съм тук. Не. Виж къде паднах, бе. Излизаме към третата врата. Хубаво. Чекай, коя е тя? Ето рум 3. Шет, мен. Това библиотека ли е? Намерих някаква стълба, дет ни води на никъде. What the fuck? Я да слеем долу да видим. Паднах. Има стая, нали? Да. Какво имаш? Еми, пшеница, някакво говно. Не, чакай. Шет! Това е някакъв бък. Да му иба мамата. Какъв бък, бе? Чакай, намерих ръчка. Я виж вратата, отворили са. Коя врата? Четвъртата? Да. Ще снимаме ли на четвъртата? Чакай да намеря отде да изляза. Да, четворката се отвори. Еми ще спра и оттам, ти ще продължиш. За какво? Еми нали снимаме двамата. Дай поне до петата, че. Добре, айде. Тук има кол и трябва да пуснем влак. Так му и аз щях да те телепортирам. Чай да пускам циганина. Пали го ми ти. What the fuck? Чакай, тука. Аре, управляй, аз ще въртя го ми с влака. Дай. Колко въглища има той, бе? Тръгвай, бе, тюфлек. Не ще я тръгва нещо. Тръгна. Вау, добре. What the hell? Аре, тръгвай, бе. Сега той вече тука. Ще отвориш. Ще отвори. What the fuck? Заседна. Ай, чупи. Добре, бе. Вау. Докарай влака тук при мен. Значи дай ми въглищата. Всичките. Добре, това са всичките. И аз е тук като го завъртя и отива към Pleasure Plate. Аре, влака идва. Fuck you, изтървах влак. Ай, готви са, аре. Бум. Давай. Как ще дой при мен? Тюфлек ела при мен, бе, Бокук. Гледай го как си избяга. Бокук, вика.
Аре, shit, man. Аре, дай. О, идва пак. Глето Бокук, къде си е Бокук? О, Бокука. Ей, идваме и сега. Тука съм. Намерих 2 ябълки и 1 лист. Ама откъде? Ей, там зад картината бях. Тюфлайк, Бокук, къде отиде, бе? Та ръчка, що я щупи? You wanna back. Бил да си. Пик. Кой е Бокук? Бокук, къде отиваш, Бокук? Пали гумите май. Къде е Pleasure Play-та да му се не види? Pleasure Play-та е такъв тунела. О, Бокук! О, заседнах. Ай, чакай. Пусни му малко кол. Изправи го и да тръгне натам. Служи релста. Тото и стълба, о мага. О, шит. What the fuck, man? Аре, бутни го, бе. Запали го, е. Не, Бокук. Бутни го. Кой изпотрушихме с такова макла. Аре, готово. Тук се отвори някаква циганска стая. What the fuck? Аре. Дръпна ли левара, е? Не, това е от мен. Сега ще снима ченджър. Пукнете.